читалище Пробуда, Ивайловград. Метафора. Бяла птица, почерняла, бяла, странни крила. В мрак летяла, прелетяла 5 небета в мъгла. 5 небета, пълни с гавра, камъни, барут и глад. Бяла птица, черен гарван, гарване! Стани ми, брат! Моята душа проклета с твоите крила лети! Но такъв ти е късмета. В черно да сме аз и ти. Хайде! Хайде, напъни гръбнака! Разпери крила до край! Седмото небе ни чака. Седмото небе ми дай. Изкълви до край сълзите, моя черен хляб изяш. Виждаш ли? Горят звездите на съзвездия кораж. Помниш ли оная пролет? Вятърът студен и твърд. Твоите гарванчета гони. Помниш ли? Спасих от смърт. Но сега не ще отплата. И душата ми не ще. Изкълви до край сълзите, дай ми седмото небе. Заплатил съм го с несрета, с дух. Живял под псевдоним. Мъка имам 6 небета. Хайде, да ги прелетим.